Здравейте, аз съм Ицака24. Сега ще ви покажа един дуел. Срещу мен е един приятел. Коста. И сега играхме камък ножица хартия. Аз съм първи на Dueling Network. Ето това е моята ръка. Моята ръка не струва. Питаш ли ме? Аз съм готов. Добре. Тая карта не знам, що ме ядика. А, да. Аха! Добре. Ще пусна Mystic Swordsman level 2. Да. И ще е такова. И от ефекта му твой чудовище направо веднага се унищожава. Веднага. Виждате я ли чакай как ме малко. прецаква? Мисля, че също и ефекта му не се активира. Не съм много сигурен. Не се активира. Да. И в края на хода ми ще стане на левел 4. Main Phase. Праща се в гроба. И вадя левел 4. Така, къде само да го намеря? Точно третата карта в тестето ми. О, с този ли? Този го мразя. Давай. Ще пък да активирам това, ама не. Копиката. Добре. Копирам левел 4. Добре. И ги само унищожавам. Трябваше да активирам тая карта. Аре, това. Да, добре. Що не активирах тая карта, не знам. Еми, така е. Ми ще активирам и нищо няма да направя. Защото ръката ми е само от над левел 5. Да, е моята. Над левел 4 ден. Да бе, как може и твоята? Моята след това чудовище. Вазик, имам още една. Аз сега съм откри за директна атака, бе. Сети се. Ареде. Добре. Вау. Второ. Ще активирам Graveyard in the Fourth Dimension. Добавям 2 левел чудовища от гроба ми, обратно към тестето. Така и приключвам. Що тази карта не се тегли поне? За тези левел чудовища просто им трябва повече супорт. Ще трябва просто нищо сега. Нали знаеш, че с над 7 звезди са жертва 2 чудовища? Да. Можеш да умреш още сега. Базик. Нямам никакви хубави ръце. Добре. Такава атака. Не я унищожавай, не я унищожавай. Трябва ми ли е опитицата? О, не, той ще жертва ръката на Екзодия. Чакай малко, тя губи... Значи тя е 6 звезди, значи губи... Чакай малко, губи 600 по 2. Остава на... Вау, на 800 атака май. Да. Кое? Тя. Пак умира. Да, аз губя 300. Заради двата ми Burden of the Mighty. Да, толкова ги мразя. Нали? Аз точно за това се добавих в тестето Добре. в Имам карта, която може да те разгроми от един ход, само дето
трябва да Майко минем мила, ръката ми е просто кошмар. много време. Аз ще активираме това. Кинотама! Мразя Кинотама. И сега? И да направи ход. И няма атакуваш? Добре, благодаря. Давай! Аз трябва да махна една карта от ръката си. Чакай малко, трябва да махна една карта от ръката си. Две. Ще махна лева десетката. Тъпай без това. Давай. О, с този дракон ще си го слагам в дека. Просто ми се зачуди. Ти не можеш да го пускаш. Мога. Защото ти трябва левел 7, левел 5, левел 3. Да, знам. Я си видя ръката. Аз имам 7 в ръката. Хвърлям една. Ти хвърляйте тази. Не, няма нужда да я хвърляш, бе. Що? Мога да я заложа. Върни си я, бе. Верно. Това са глупостите на Ицака. Много ясно е. Аре, няма ли да ме атакуваш? Искам да ме атакуваш. Защо? Така, ще видиш. Да ти кажа нещо. О. Сполезна е. Знам. Не чек, аз много се възикам. Така, какво да правим? Атакувай ме. Ко? Не. Бе, трап картите ми без с едната е спел карта. Не, наистина, не те лъжа. Едната е спел карта, другата не негативира атаки и не унищожава. Не е Mirror Force, не е Magic Cylinder. Обещавам ти. Омазе. Трагедия. О, и аз се хванах. Така, тя има 600, 1200, 1800, 2400, 3000 атака. И Да. как ги сметна? Да, верно. 600 за всяка една карта в ръката ми. Да, всеки. Аре. Enter. Благодаря. Сега стана на 3600. Фай! За сега. Кога направи? Ще го направя. И видя ли да те излагаш, че едната е спел карта, която е сетнатата? Да. Видя ли? Не те излагах. Ще куем, да, дъмъгъ. Да, дъмъгъ е.